Ептен мекичек. Да, разлепил на слънце. Да, правилно е. Брати и аз това да Добрата. Как? Компот, код, деви, деликатите. Кой си вземе, че ще слушаш? Сега по 12 лева имаме. Тогава. Нали ми дойдохте от това? Ма на Софир май беха 9. Да, 4 грама, няма да се. Да. Много ама. За вашите размери самолети, за вашия тип по размер самолет. Мели 5 ми е много. Може да е. Гледайте, това е жега. Топлият силикон е паднал от пистолета, т.е. бил щупен. Силикона по крилата умества. Саше, има ли? Това са смола. Работете смолни самолети. Аз не доста ползвам смола по модела, но доста и силикон. Как да идеш там и да се бутиш като шил? Смола ползвам там, където е сигурно, че хората. Мога да отварям. Там, където може да отварям. Донесъл ли? Каза ли, че е донесъл? Бе. Ja, wat ben je?